поздравителен адрес от уважаеми приятели, за мен е чест и удоволствие да връча един поздравителен адрес от името на Комисията по околната среда и водите и от нейния председател Ивелина Василева. Аз съм сътрудник в тази комисия и за мен е чест и удоволствие, още веднъж повтарям, да връча този адрес, който трябва и да прочетем, разбира се. Да. Уважаеми господин Пимпирев, приемете най-сърдечните ми поздравления по повод премиерата на документалния филм на Цветелина Атанасова и Борислава Димова "Антарктида 25 години в бъдещето". Осъществяваните до сега 25 български антарктически експедиции са гордост за страната ни, а резултатите от тях са безспорни за науката не само у нас, но и за целия свят. Убедена съм, че България ще продължи да има своето достойно и уважавано място в Антарктида, а успешните мисии там в бъдеще ще бъдат много повече от 25, дай Боже. Документалният филм за работата на Българския антарктически институт и неговите партньори са изключително ценни, не само за учените и любителите на непознатата природа, но и за бъдещите поколения. Създаването на този филм е безспорно принос в тази посока и заслужава всеобщо признание. Желая ви отлично здраве, лично щастие и бъдещи професионални успехи. Ивелина Василева. И на мен като приятел и от години бях член на този комитет към Антарктическия съюз. Благодариме на Ивелина и този букет е за нашите красиви дами авторки на филма.